Сега вече следващата серия 16-те, Мем Мастърс, също ще видим интересни. Да, 40-44, това са следващото след мене. Много интересно ще бъде 35-39. Така, екъде ги, Сретен Богичевич, първи коридор, Евгений Тоте във втори, Тихомир Ганев трети, Марко Прокич в четвърти, Пламен Петков пети, Андрий Шевченко шести, Себастиан Саваш седми, Тайфун Онур от Турция осми, Мелоули Фаяс или Фейс, не знам как точно, и Виктор Каров в 10-ти коридор. Има ли интересни имена тук? Говорят ли те нещо? Има да ти кажа, всичките ми говорят. Благодаря ти, Злато. Имаме си една съдийка при нас. Да, тя е и гост-коментатор малко по-късно, Ирена Методиева, която помага също. Има, как да няма. Всичките са силни, сега зависи. Виктор Каров е отварна много силов атлет. Той е при него. Този комплекс ще бъде много труден, защото и тренира повече силово, стронгмен с тежки килограми и така нататък, не е толкова по въздуха и аеробните комплекси. Тихомир Ганев от Бургас и той тренира отдавна, сериозен е. Пламен Петков, много сериозен атлет, но доста голям като визия, мисля, че е над 95 кг, доста висок, при него пък ще трябва много въздух. Ще видим как ще издържи. Евгений Тотев. Силен са, ще ги видим. Тук не може да прецениш нищо, че абсолютно нищо не може да кажеш, че той ще е добър и така нататък. Защото се случват много неща. На спринта може би се разбира в началото. На спринта, сега ще видим. Спринта е много за тежки атлети, примерно като Пламен Петков, високи, големи, тежки атлети, е много труден, защото те са добри на спринт, но специално подредбата на машините и на упражненията е много трудно. Това ли е възможно? Конфигурацията е най-трудната, както са наредени в момента? Или има и... Ами представи си след лоу бола да има едно качване на въже, вече какво ще е, или два или три броя, какво чудо ще ще да е. Само, че значи го оставя за финала. Не, може. Никога тук не е най-зле. Може още зле. Значи за финала да очакаме още изненади. Много изненади ще има за финала, усещам и след като е 12 минутен. Ще бъдат много тежки упражнения. Предполагам, че има и тежки килограми. Не сме имали до сега състезанието тръстъри, двойни скоци, качване на въже. Предполагам, че ще събере така нещата, че много ще им бъде трудно. Ще ги седи до край, да. Да. Ма няма, разбирам, че в кросфита няма лесно. Ами няма да. Както се казали, нали, в почивния ден, като избягаш 5 км с бавно темпо, то това не е почивен ден. Реално ти колкото и бавно да тичаш, в един момент почваш да даваш газ, за да видиш какво ще направиш и то пак няма почивка. Затова, когато почивате хубаво един ден в седмицата, наистина да е тотална почивка. За да може да почине и сърце, и психически и така нататък. Ето, гледаме ги сега. Да, нека да видим спринта. Виждам, че втори коридор е свободен, т.е. Да, значи го няма Евгений, Евгений Тотев. Тотев, да. За съжаление. Да, за съжаление. Ами, случват се всеки работи. И каза трети Тихомир Ганев. Ето го, Пламен Петков слиза първи от колелото. Отиваме. Да, Пламен Петков с червената фанелка, да. Виждаме го на вашите екрани. Една топка, две. От адреналина ли ги спусна, така ли? Три. Четири, последна топка има. Правилно ли го правиш упражнението? Да, еми той е много силен физически. Той изхвърля, да. Обръща с гърба. Реално това е... Сега да видим тук, тук. Значи машината за гребане, колкото и да бързаш, трябва да спазваш определена техника, която е много важна. Ритъм трябва да се направи. Абсолютно. Допитвали сме се до професионални гребци, ходили сме, учили са ни и така нататък. Книги имаме за това гребане. Трябва да ти кажа, че гребането е религия. Но сега ще видим, защото вече минута и 15 изтече. Значи боя ще е между Пламен Петков и Андрей Шевченко. Шевченко, да. Да, семеник на големия футболист. Пламен от машината. Шевченко още... Айде да видим сега какво ще стане. Тук мисля, че на лоста няма да има проблеми, или? Би трябвало да няма. Пачко е много стриктен. Опа, три. Украинецът обаче е много убедителен там. Той е много бърз. Аз вчера това момче ме очуди. Каква слаба мускулатура. Точно, изглежда, да. Изглежда като дете на 16 години. В същото време корав. Много. Много корав. Май ще вземе пачко. Стига да няма много репове. Може би ще вземе спринта. Ще видим.
Две минути изтекоха. Какво печели спринта? Точка ли печели? Да, той е отделно от целия комплекс. Значи, точно това е тук предизвикателството, че трябва да свършиш възможно най-бързо на този първи рунд, за да вземеш точки, които ще ти помогнат за финал. Ето, Пачко спечели. Браво! И сега продължавам. Това е добре? Направи. Много добре. Радвам се. Когато българче печели, е много добре. Айде, Тихомирчо. Видях го преди малко при лекаря Тихомир Ганев. Доста проблеми с... Ами всичките се облепват. Нормално е. Значи ти рискуваш всичко. Той на тренировки се къса. А след това как е хвата за тези болки? Ами лепиш и стискаш зъби. Няма как. Това ти казах вчера. Кросвита туча продължаваш при всека една... Спънка, няма тая, няма она. Сега идва лошото, защото те реално трябва да продължат да поддържат много сериозно темп. Защото виж как са две неща. Един спринт и след това остават около 16 минути да продължаваш да поддържаш същото темпо, което е невъзможно. И ако се предадеш вече след 10-та, означава, че ще изпреварат всички. А колко влиза тук в финала или то зависи от резултата? Вече зависи от цели. Тихомир Ганев се отказа, май. Да, не го виждам. Нещо се случи. Може да е ръката, както ти каза. Той да, аз видях, че много го облепаше доктора. Да. И може да, ако не може да се задържи на лоста, той не може да продължи. Ами и не го виждам в коридора, да. Да. Значи без втори и трети коридор. Ай, и това го има. Това ти казах. В кросвита не мога да предвидиш нищо. А той е опитен със сега. Тихомира, опитен, здраво момче, много натрениран и ето. Видях, много беше облепен, наистина. И в един момент... проблем. Ето, видали сега Пламен започва да вкарва техника на обръщането на топката, защото изключително много му се измориха ръцете. Виж как е слага на коленете. Това е типичният начин. Колкото да е силен. Естествено. Това ти казах. Значи, който има акъл, мисли. Ето, той още от втория рунд вече мисли с главата, че тия ръце ще му трябват. И не може да рискува всичко. Иска да поддържа темпо. Все по-тежко е обръща, да? Кажа, виж, сега втори рунд. Той е много голям, много тежка мускулатура и вече на втори рунд почва да се изморява много. Но пък взе спринта, което за него е важно. Бонус, да. Да. Виждаш и от начало за колко време гребеха калориите на колелото. Сега вече, да. На колелото, сега вече е чудо. Увеличават, увеличават. И все пак Пламен Петков води. Украинеца така е близко до него. Дано задържи също темпо. Все пак е българин. И Марко Прокич в четвърти коридор. И гребането с по-бавно темпо вече го прави. Няма как. Виж, колкото повече порастваме, толкова по-трудно става. И въздух, и мускулатура, и така нататък. И изморено. С годините всичко се изморява. Стефан Божевич, нещо му е трудно. Трудно, аз вчера и ходенето по ръце беше много трудно. Явно не го е практикувал и доста често така се търкареше по земята за ходенето. Трудно е, човек, трудно е. Не, не, наистина, като си говорим отстрани. Иначе да, ние много са приятели. Какво подскачате там, вика, ега ти щоротията? Канил съм ги да го тренират. Аха. Един-два пъти и не стъпват повече. Много ние си, абсолютно всички други спортове ни обиждат. Правиме глупости, че сменяваме упражнения, че не знам си какво, нямаме сме вариации, няма ли сме. Но аз по-тежък спорт коментирал съм много, това е под най-тежкия, който виждам и на колко се изразходва всички. Изключително предизвикателство. Просто най-трудните движения от всички спортове, колкото и лесни някои неща да изглеждат, те израслят от примерно пръсти към мозък, как изглежда лекичко. Това е отвратително упражнение, трябва да ти кажа. Има и заход с краката, с цялото тяло правиш един свинг преди това. Захода с краката нагоре, коремната преса, правилно позициониране на главата назад, за да можеш да пипнеш с пръстите на краката лоста. Изключително гадно е. А какъв е правилният подход? Наведнъж ли да цяла серия или да се починиш на две или зависи? Зависи. Всеки атлет трябва сам да преценява каква тактика да има. Почивките, които са над 5 секунди, по принцип не са желателни, защото ти минат ли 10 секунди, ти вече почваш на 12, на 15, прекалено дълга настройка и така нататък. 5 секунди да поемеш въздух, да почине хвата и трябва да се хвана отново на лост.
профи атлетите правят всичко, да кажем, до 25 бройки на серии без да прекъсват, но специално за нашето ниво не е желателно, защото тогава вече, ето вчера на момиче си бе изпуснал удоволствие и да. Травма, така че трябва да се внимава, преди всичко да се внимава, а не... И е много важно да спрат да гледат клипове в YouTube, а да се доверят на треньорите си, защото е, това е в YouTube има клипове само на най-добрите атлети, само че най-добрите атлети в света имат по 4-5 треньора. И един да полет ниво... атлетика, един да. По штанги, третия си е по кросфит и така нататък. И те, за да стигнат точно от това ниво, си слушали треньорите, а не са гледали клипове в YouTube. Добре изглеждат, но да станеш като тях, да. Както има една дума в културизма, не гледайте тренировките на мистер Олимпия, защото те при вас няма да проработят. И е точно така. Това важи и за кросфита. Еми, затова по-важно става ролята на треньора. Става, ама да стига и да го слушат, да ти кажа, да. Защото пък българите сме си малко чепати, знаеш. Да разбираме от всичко, да. Да, ние... Пачко продължава да дава газ, браво. Значи хита е негов. Вече се реши. Да, украинеца нещо поизостана. Минали са близо 10 минути вече. Взима си хита момчето, ева му правиме. Би трябвало на финала да се представи добре. Поразкъса се групата вече, със сигурност. Абсолютно, тая група вече. Ето Пачко отива на топката. Всичките са на колелета все още. Това означава ли, че може да направи 4 или 5 рунда или просто не знам, с този тайминг? Зависи. Дали ще може да запази темпото. Гледам го, че вече започва да прави по-дълги паузи между упражненията. Надявам се да направи. Четвърти да затвори, пети да мина напред. Виж сега как слага топката на коленете, изправя се цели и тогава я обръща с гърба. Изключително добра техника момчето има. На стронгмен упражнението. На колелото видяхме, че е добър, на гребането. Единствено го затруднява малко пръсти към лъз вече, защото е голям. Както виждаш, е доста голяма планина. Не знам даже дали не е над 100 кг. Да, натам някъде. Но пък добра фигура, висок. Така. Стриктен, готин, много... Поздрави, на кой клуб е треньор? Поздрави за отбора му. Explosive Power Training при Сашко тренира. Сашко и той е много див състезател. Бивш ММА. Готино момче много. Две години бяхме спаринг партньори, просто сега и двамата нямаме време да се събираме, иначе с него, може би като тренирахме заедно, а ти кажа, бех в най-добра форма. Много е важно и спаринг партньора. Както във всеки спорт, ако имаш кой да те дърпа и да има съревнования всеки ден, тогава вече... Но ето пък виж тази сутрин, Антони Джошуа направи страхотни спаринги, а младия Анди Руис го нокаутира и вече... Направо... Аз, виж, Антони Джошуа е пример за атлет. Той... Аз изключително много му се радвам. Страшна дисциплина. Аз съм изненада страшно. И аз. Ма както има една дума, добре дошъл в Америката. Там може да стане всичко. Да, дебюта му се оказа доста... А мексиканецът така на външен... Момчето се оказа много сериозен нокаутьор. Никой не очакваше. Имах приятели, които казаха, че са му гледали клипове. Се оказа, че е много сериозен нокаутьор. Той си игра си, както се казва, една дума, за да вкара неговата си балтия и това е. Но това нищо не значи. Да, има реванш. Аз съм сигурен, че Антони Джошуа там ще подходи по съвсем друг начин. Тук малко май ми се струва, че си подцени съперника, което да, за първ път се случва при него. Аз до сега не знам. Винаги да много правил. Подробно разузнаване, детайлно. Да, да, да. Но той е пример, трябва да ти кажа. Той тренира изключително много кондиционни тренировки, тип нашия кросфит, само че без тежки килограми. Много сериозно набляга на физическата опасно, подготовка, да. Което е важно, защото все пак те са на много голямо ниво. Там говорим за много пари, рискуват много неща и така нататък. Яде над 5000 калории на ден, което нали срещу колко ядене е. Този реванш обаче усложнява задачата на Кобрата, така че се отдалечаваме от матч с Джошуа или евентуално с... Ами да ти кажа, Кобрата сега няма късмет с това Джошуа, аз не знам, дано дойде да, този матч. Тузен сега, то... Да, дано дойде този матч, защото... След това и Джени Суши и тая комисия... Ние видяхме всичките на клиповете. Да, да, да. За какво става въпрос? Стана не ясно каква е цялата работа. Обаче комисията в щата Калифорния... Айде да не забравяме, че е българин. Ако Антони да. Джошуа беше целунал, тая нямаше да стане нищо, ама понеже е Кобрата и всички са против него.
Дано му дойде шанса, но дано, защото не вярвам, защото сега вече той ще има реванш, след това много внимателно ще избира. Невероятно, Димати Уайлдър, всички те чакат този сблъсък, поне за мен ще е наистина. Е там вече да ти кажа, че Джошуа няма шанс. Аз също съм на това мнение, но макар че доста от колегите. Уайлдър, ами те да са на каквото иска, този човек излиза с една много сериозна мотивация на ринга, която е дъщеря му. И трябва да ти кажа, че когато те мотивира нещо да се биеш за семейството си, по никакъв начин няма самолети, няма пари, няма договори, няма нищо. Ами, сутринта разбрах, че не е подписал договор с Тайсън Фюри, който ще бъде интересен до Лойко, не според мен. Уайлдър с Фюри, есента. Ами, аз не мисля, че е толкова интересен. Фюри е, така се каже, див петел много, обаче Уайлдър е... Това е машина за убиване, това човек. Но първият матч не може да го победи. И завършиха наравно. Не знам защо, сега не е моя работа. Коментирам, а там играят едни много големи пари, които тия пичове двамата. Те беше голямо каране, голямо псуване. Всички видяхме кадрите как седат заедно на един диван и слушат организатора какво трябва да правят, защото иначе ще ядат бой двамата и така. Така. Така, уважаеми зрители на Beyond the Action TV, да връщаме се отново към арената, но пък получихте безплатен така професионален коментар от Димитър Ангелов за срещата тази сутрин, който от вас не е гледал, и за Анди Руис. Взе повесите на Антони Джошуа. Сега обаче се връщаме към тази серия, където наистина продължава да води Пламен Петков. Остава много малко време. Интересно вървят да... Току-що приключиха 8 и 10. 3 минути май остават до края. Както виждаш вече, едва на ръба е Пламен. На ръба, да, е. На ръба е, но ще издържи. Кораф е той. Все по-често поглеждат към тайминга, към времето. Не, но на тая температура е много трудно. Много. Големите международни състезания имат ли такива ивенти по обяд или имат... Имат и то трябва да ти кажа ужасяващо тежки. Примерно... Значи не е само при нас. Не. Ами това ти казвам, Бурка се опитва да ги настигне и гледам горе-долу. Тръгваме вече натам. Имаше една година на CrossFit игрите, когато на такава 43 градуса температура на обяд имаха комплекса Мърв, който е изключително сериозен. Там се тича миля, една миля се тича с жилетка, която за мъжете е 9 кг, за жените 6. Допълнително за след като, да, след като се изтича тази миля, километри 600, имаш да направиш 100 набирания на лоз, 200 лицеви опори, 300 клека, без да сваляш жилетката, и след това отново трябва да изтичаш една миля. И това всичко се прави за време. Имаше атлети, които бяха изнесени на носилки от докторските екипи, защото, нали, сещаш на тази температура, това натоварване, какво нещо е за сърце и така нататък. Имаше и там неподготвени атлети, които, да ти кажа, на лоста се качиха с голи ръце, не с ръкавици, на 43 градуса им лостовете напечени, си махнаха кожата на ръцете и после не можаха да продължат. Така че не правиме грешки само ние в България, нали? Това исках да уточна. Всички атлети... Значи всеки един детайл е важен. Абсолютно. В този спорт опита. Опита, и трябва да се учиш от опитите хора, които са ходили и са видели. И да си извлечеш полуките, да, когато се сгрешил, да не повтаряш грешките. Но пък виждаме добре, тук Пламен се почива като че ли на гребметра. Жори, така изглежда. Ами, да ти кажа, че ето виждаш и сега колко си почива, че момчето му идва да се гръмне, ти кажа в момента. Но браво! И ще поддържа темпо. Сега на лоста ще видим вече. Може да стане малко... И няма как да не е находен вече, той няма сили. Няма така, как, че... те имат вече 2 минути остават. А 16 минути не е спрел. Но пък и адмирации за украинеца Шевченко също така... Зад него е. През цялото време е зад него. По-лесно ли е, когато си втори, знаеш, че има кого да гониш или... Абе да ти кажа, не, защото ти не можеш да си позволиш една секунда почивка. А пък този, който води, спира, почива си, поглеждате, и ако ти тръгнеш да даваш повече газ, той почва наново и става една гоненица. Но е интересно, когато има съревнование между двама атлети на арената, е много интересно, защото единия дърпа другия и борбата става сериозна. Става ли ти време да следиш така съперника, да го поглеждаш? Периферно зрение или... Ами гледа се да ти кажа, ако си умен гледаш, стига и комплекса да не е много труден. Примерно миналата година аз направих една грешка, имах скъсана ръка и се облепих с тейп спортен. И не можех да се задържа с дясната ръка на въжето. При положение, че нямам никакви проблеми с качване и слизане на въже. И в един момент ме изненада. Аз не знаех, че е от тейпа. Мислех, че ръката ми нещо не е наред. И да ти кажа, колкото и да гледаш настрани и виждаш какво правят, ти не можеш. И трябва да ти кажа, има такива моменти, в които се чувстваш
най-слабия на света. А знаеш, че можеш да го правиш, обаче... Но Пачко не спира. Виждаш ли, води... Интересното при... Може би по-спокоен си вече, като имаш така лек аванс. Да, като имаш аванс и по-спокоен. Това ти казвам. Можеш да спреш, да погледнеш, да починеш малко. И като видиш, че тръгват да те догонват, да дадеш отново газ. Хвърли ръкавиците, това означава, че... А, не, ще продължава. Хвърли протекторите за лоста, защото така или иначе няма да стигне до там. Той ще изгребе калорите, ако може да ги затвори. Ти тук си прав, не всички са с протектори за лоста. Ами пак ти казвам, на опита. Значи на тая температура, на черни лостове, просто трябва абсолютно всеки атлет да има нещо на ръцете, което да му помага да не гурат. И накрая пак завършва... Адмирация с отлично темпо, така. Давай. Браво. Значи това въобще получава всички адмирации са за него, човек. Това просто да издържи на това натоварване. Да, повисмете за Пламен Петков, който печели тази 16-та серия. Мастърс Плюс. Виждаме, че доста се срутиха на земята. То няма никой прав. Да. Освен един, който е на машината и не мога падна от нея. Ама и той падна. Не, времето наистина е тежко. Много беше много е важно да се хидратират правилно атлетите. Повечето не мислят изобщо, че с пота, освен мазнини и вредни неща, излизат и полезните минерали. И е много важно да се хидратират правилно. Александър Богдан.